28-годишният Борислав Василев е бил прегазен миналата нощ от влак в района на Прелеза при град Враца. Мъжът бил с епилепсия и живеел с майка си, която вчера била на лекар в София. Затова решил да пренощува при сестра си. Преминаването на жп линията обаче било фатално за него. ЖП-то убиец, не един случай, много случаи да се провери. Внучетата им отдат на детска градина, там се минава. Той си и нощ ще е минал напред припадък. Близките на Борислав настояват за обезопасяването на района, тъй като това не е първият нещастен случай там. Те го познава цяла Враца, че припада постоянно, но не трябва такава лоша смърт. Ако имаше нещо заградено това место, нямаше да се случи това нещастие. Ни спрашваме деца за училище, за градина, минаваме оттам, пазаруваме. През месеци смъртни случаи на тези линия. Настояваме нещо да се направи оттам, да се не минава, да се обезопаси района. Заради припадъците Борислав често губил документите си. Вероятно това е причината полицията да не уведоми близките за инцидента. Те разбрали от познати. И ми почукаха на вратата и ми каза тела, че брат ти го басна влака. А той искал да дойде при мен, обаче за да дойде при мен трябва да пресече през линията. И аз казвам, не може да е брат ми. Излезахме навън, обаче не ми казаха, че е той. Аз му намерих обувки при неговите кенца на линията. И си го пропознах. И по това разбрахме, че е това, той. Разбрах, че той. Наши... Роднините негодуваха, че е извършена аутопсия без тяхното разрешение. Работата по изясняване на причините за смъртта на мъжа продължава.